И здравейте хора, аз съм Farmaster BG и днес тук ще ви покажа моята къща. Значи, първо започваме с този телевизор, който аз самия се гледам. Ето ме, Farmaster BG Fire. И ми снимката. Яка е? Яка е много! Това е другия Farmaster BG, който няма никаква снимка. И аз го настигнах. Вижте, аз имам 14 абоната, той има 14. Другото започваме с моят шкаф, който е черен. Ето го моето легло. Това е моя климатик. Не знам си ко. Това е орелът ми, който е от гипс е направен. Това с цветата ми. Тук се държа парите, тук стотинките. Това не е мечето, който не е спълнен с него. Това съм аз. Това е медала на батко, който когато е завършил. Това е Xbox-а ми. Това са игрите за Xbox-а. И ето го Xbox-а тук. После ще ви покажа и други неща. Ето хора. Това е моята чата. Не знам дали толкова хубаво се вижда. Не се вижда хубаво. И тук вижте кой е. Малко тъмно се вижда, но не знам, за мен се вижда тъмно, за вас не знам. Тук вече е светло. Това е целият хол, ето ги моите рибки. Чакайте да им пусна тока. Направя малко купон. Мъга. Чакайте. Купончета ми, да, бейби. Омага. Ето. Еги. Доста са. Ето това съм аз. Това е моята грамота. Не знам за какво е. И това е кухнята, който не се вижда чак хубаво. Ето я. Цялата пиксокче. Това е кобиче, не знам, и това гадост. Не искам да го гледам това. Това е, вижте. Ето, това не е доста рано. И тук се държа някакси покемони и такива глупости. Еми тъй. А това тук, което виждате, е моята туалетна. А тук е банята. А тук е там. И това е стаята на мама и татко. Да излезе малко навън. И това е терасата. Там живее моето куче. Holy shit. Много хора. Опа. Еми хора, това е снимката от състезанието в София. А това е грамотата. Аз обичам акробатика. По-скоро
скоро една тайна. Нали тук пише, аз обичам акробатика. Но това не е вярно. Грамота за месечите. И това също е състезанието. Почава ли? И така. Ето, за сега ми на някаква си кола. Его там кучето. Не е нашето. Не е нашето. Просто не е нашето. Нали те? Нали? Нали? Ама ги. Oh my god. Вижте какво имам в шкафа. Тук някакви глупости. И тук това са Yu-Gi-Oh картите, както знаете. И чао от мен, хора. Дайте един лайк нагоре. Или не. Само лайк нагоре. Продължайте така. И чао. И не забравяйте първо да ми харесате клиповете. А второ, ако беше второ, да ми се абонирате. И чао, бао!